опитва да помага на страни, на региони, на граждани, независимо от това дали те живеят в столицата на своята страна, дали живеят в някакъв голям регион на своята страна или живеят в така наречени бедни селски региони. Защото това е много важно. Всяко нещо, което се случва в Европейския съюз, да достигне не само до центъра, да достигне до всяка точка и до периферията. Затова се опитваме да подредим нещата така, че да има информация. Когато човек има информация, той е подготвен, той може да участва. Нашето пожелание, моето, с организирането на този семинар, с участието на колегите, които ще поднесат пред вас информацията, със съдействието на Съюза на тракийските дружества, на чиято територия се намираме днес, е всеки гражданин на републиката, особено всеки млад човек, да бъде включен. Това е политика, това е послание, това е необходимост и тя е повече за всички вас, отколкото за по-възрастните генерации. Защото неформално го казвам, но бъдещето наистина принадлежи на вас и на вашите връстници и на всички, които идват след вас. Младите поколения са тези, които не само носят паметта, но те носят съвремието и носят развитието за бъдеще. И все пак ще кажа, че една държава, един съюз имат бъдеще, когато помнят своето минало и когато имат памет към това минало. Затова днес е такъв символен ден. Деня на победата с паметта, с почитта и Деня на Европа с бъдещето и с предизвикателството към всички нас, към всеки един по-отделно и към всички нас заедно. Аз ви пожелавам да бъдете взискателни днес към лекторите, да питате, да искате, да търсите, за да можете да знаете и да можете да участвате. Пожелавам успех! Аз благодаря от името на всички вас на госпожа Левчева, която е почетен председател на Тракийското дружество в Бургас. Аз съм Димо Карабел, които не ме знаят, председател съм на Тракийското дружество. И също искам да ви пожелая успешна работа и да ви кажа, че ние разчитаме на вас за това. Това обучение се финансира от госпожа Левчева, за сведение. Този жест е не, много други жестове е правила, този компютър и така нататък, не само това. Просто